Здравейте, приятели, отново съм аз. Здравейте, приятели, отново съм аз и днес ще играем Clash Royale. Само да заради... Много бавно зарежда, странно. Айде. Добре, ще почакам малко. Той ще спъкрепа тук и ще го пусна отново след като зареди. Приятели, зареди. Минаха 10-15 секунди и така. Сега ще се отворя често вече и ще започнем битка. Лол. Нищо, освен това. Обаче трябва да се го апгрейдна. Ето ви сега тук. Имах битка, обаче... Какво е това? В смисъл... Какво е това? Явно... Нещо ме е заражило. Добре, ще ретирам телефона после, но сега нека да играем. Добре, да започвам. Сега да видим какво се чувства. От кога сме ще започне. Арде. Най-накрая. Използвам тези гърни често. Уоу, там става. Опа. Закъснях. Вече си ми бед нещата. Край. Те малките са много силни. Фак. Ай, стига, бе. Не умря, като ми махат купите. Това все още не е залетило. Ужас. Балч. Какво е това име? Гиганта и... Майчето няма ги победи. Добре, ще атакуваме от другата страна. Само така... Искат? Сега ще ги гръмни да ваят. Айде... Фак. И аз ще пусна малко до драгоните. Аз имам една група скелета, не обаче. Може да пуша. Не, може да първи лево, другото втори. Един път ми се получавало драконите, бейби драконите да са убият едновременно. Хорошо. Но... Ще чакам гиганта да са такова. Оставяме още малко и ще го разстроя колата. Използвам тия гоблини. Ведро да ни пусне там.
Оле, друг гигант. Все пак аз взех първа купата. И да. Fuck you. Дано да победя. Май не. Май няма. Това е дракон, че е силно. Нека да използвам него. Оле, 60 секунди. Ужас. Изчакайте, приятели. Не фак. Аре бе. Защо? С мен не ще ни дадат още време, ама такъв е смисъла. Дано да победя. Fuck you. Ама защо гиганта не бие другите? И аз свършим. Едно на едно сме тъйче. Овертайм за се една минута. О, фак. Абе, махни се и се ще му победат. Ужас. Точно накрая, значи. Най-ново мразя като стане така. Ако вие мразите, лайки на клипа. Фак. Аха. Затова са... Добре, затова не ми зарежда. Че ще ги... Добре, приятели. Харесайте клипа, споделете го, коментирайте. И ще пускам още подобни клипове. И така. Довиждане.